Какво би казал на хората, които те виждат за първи път? Доста от хората, които съм срещал на улицата, съм ги приемал за ментори, за хора, на които да гледам. Трудно ли ти бе дестото? С годините осъзнавам, че парите въобще не са важни. Те са едно средство, те не са основната цел. Правилно ли виждам, че ти като заговори за питбула, ти се насъвзиха очите? Да, няма какво да го крия това нещо. Сега ще те покажа пред хората такъв какъвто съм те виждал в приятелските кръгове. Това може би за първи път ще го кажа, защото все пак имам пет интервюта. Повече залагаш на соловата кариера в момента или на... Малко или много. Средата в която съм израснал просто не може да излезна от нея. Трябва ли обаче да не се преминава червената линия при изграждането на един медиен образ? Гадно е, брат, да си... В една клетка само една седмица, да чакаш 3-4 часа някой да те изведе, да ти обърне внимание, да ти обърне любов. Но знаеш, както всички мъжки момчета, седиш, стискаш зъби и продължаваш, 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 продължаваш. Днес при мен е едно момче, което като го видиш, ти изглежда някак лошото, дори опасно. Заедно сега ще се опитаме да разбием този мит на пух и прах. Ще се опитаме да погледнем неговата по-положителна по-добра страна. За мен е изключително приятно да ви представя рапера Бобо от групата Мърда Бойс. Здрасти, брат. Удобълзка. Здрасти. Да съм отново с теб. Да. Виж какъв си сериозен сега. Нали? Не знам просто как да, как да ти задам първия въпрос. Ти винаги направо изтръфам. Нали? Да. А много малко ще хора... Леса, да, ти ще изпия врата да. са водата и ще я щупат. Добре, Почваме че... Така. Да. Хубаво, добре започнахме. Добре да. започнахме. Но сега ще те покажа пред хората такъв какъвто съм те виждал в приятелските кръгове, като сме излизали няколко пъти. Нали. Малко да, да те видят в наистина по различната светлина от тази, която са свикнали да те виждат на музикалните клипове и сцената. Супер, благодаря ти. Mm -hmm. Почваме да чистим името, брат. А трябва ли да го чистим? Не мисля. Да. Аз не казвам, че трябва да го чистим. Явно за пред хората ще трябва да им покажем някои неща. Mm -hmm. Така, значи това, което ми направи впечатление, докато се подготвих за твоето интервю, че интервюта си давал, може би мога да ги пребърна на двете ръце. Да. Не даваш. 5-6 интервюта съм направил. 5-6 интервюта. А, какво би казал на хората, които те виждат за първи път? И никога до сега не знаят кой е Бабо Армани и по-скоро да кажем твоето истинско име. Ми... Божидар. Костадинов, да, да не следят <сък> книгата по корицата със сигурност. Това е моето определение за моята личност със сигурност. Пък и както каза ти, аз имам 6 интервюта, две от тях са с теб, защото повечето от хората не ги харесвам, брат. За мен са някакви супер а ти винаги си бил искрен в това, което правиш. И затова си пасахме толкова много и затова си станахме такива приятели. Благодаря, аз още не съм си спазил обещанието да ходим да играем тенис на корт, ама... И, в... и, в... и този момент в... ще дойде. Обещавам, ще се реванширам в... в, в... в това мое обещание. Да ти кажа, брат, доста така бях наблегнал на тениса. Докато не дойде благо, Георгиев име разнищи на тенис. А. Това е от известните хора, според мен, е най-сериозния играч. Така ли? На тенис. Той освен в футбол, е добър и в тенис. Много е добър, направо ме накара да си щупа ракетата. Аз не мога да падам по принцип на какъвто и да е спорт, за съжаление. Сега хората сигурно ще разберат, че ти имаш много, много деликатно чувство за хумор. Да. малко така. Някои хора не могат да го определят не го да, и не го възприемат, може би. По-скоро на някакво тако по-интелигентно -по ниво, mm -hmm. този сарказъм, който е използваме. И първият път, като го хванат ти и екипа ти, и, и, и затова според мен толкова вече почнахме така да се отпускаме, да си допадаме и, и вървеш като река разговора тогава. Mm -hmm. Със сигурност, този разговор няма да ми бъде много лесен, защото ти си по-как да кажа, по-лесен с по-забавните, по-интересните въпроси. Да. А Тези въпроси, които до сега не съм ти ги задавал, са именно за твоето детство и за семейството ти. Ако, разбира се, искаш да ни допуснеш до, до тази твоя, м предполагам, сензитивна част от, от теб. Ами тя е сензитивна, но рано или късно, според мен, аз трябва да допусна нали, хората до себе да. си и моят личен живот. За... Трудно ли ти бе десото? Ами, трудно. В много аспекти бих казал, че е било прекрасно детство. Благодарен съм на това, че съм имал баба и дядо, които са ме отгледали. Баща ми не е бил до мене, със сигурност. Това ме е изградило още повече като характер. Доста от хората, които съм срещал на улицата, съм ги приемал за ментори, за хора, на които да гледам. И може би и затова съм си изградил такъв имидж, по-скандален, по-уличен, но Малко или много, средата, в която съм израснал, просто не може да излезе от мене. Разбираш ли, така, че колкото известен да ставам колкото и е, филми да снимам, колкото и хитове да направя, колкото и дискотеки, колкото и пари да направим, аз без тази среда, в която съм израснал, не мога да бъда себе си. И тя ме направила този характер, който съм. Опиши а... я с няколко думи. Нали, да, все пак хората да, да, да могат да си я визуализират тая улична среда или дестото, което си имал. В, в един Но... от столичните квартали имае била, не? Да, Белите Къде? Брези, да. Белите, без... белите Брази. Добре. Там се надявам като умра един ден да ми дина паметник, брат. Най-известният Белобрезичанин. Както и да шегата на страна. А, ще се опитам този разговор, нали, сарказма ми да, uh -huh. да го оставим малко настрани. Ами, израсно съм в а, както повечето хора, повечето младежи на 90-те деца, съм израснал пред Бога. Е, че съм от от мал панелен блок, от една малка гърсониера с баба ми и дядо ми. А, майка ми а, голяма част от времето не е била тук в България, за да ми, нали, да ми дава някакви кое знае, майчини съвети, инстинкти. Баща ми а, смело мога да призна, че не му е пукал за мене. това не са някакви такива ревливи истории, това са толкова вече срещани а, така да го наречем, улични житейски, битови, романи, че аз не съм единствени от моето поколение, който има право да се оплаквам за тия неща. Uh -huh. И любовта ми, примерно, към книгите тогава ме беше измъкнала така от по-лошите среди, но, за съжаление, отново попаднах там по едно време и... Какво имаш преди под лоши среди? Ами как? Тебе лоша среда? Големите Батковци единственото, с което се занимаваха, бяха да продават наркотици, да правят някакви грабежи, да. Трябваше им някой малък, като мулета, ага. нали, знаеш как е. Ага. За съжаление, попадах там, но аз бях достатъчно интелигентен, бързо да се внедря в тази среда, да се изкача с някакви позиции. Да, за много сега от слушателите или хората, които ми гледат, би изглеждало много а, филмарско, така да го наречем, с този синоним, но нещата наистина са така. Ако погледнете всички, повечето млади деца по кварталите, те са по-абсолютно същата съдба. Не е цветно било със сигурност детството ни, но пък от друга страна сме имали своите щастливи моменти и то не е малко. Mm -hmm. Когато сме се събирали да ритаме пред блока, а, когато си бях записал по футбол, играех в Левски, Раковски и след това примерно отива, в баскетбол. Спорта до голяма степен също така ме спаси от много от пороците. А, за много от хората Саше до ден днешен въпреки аз вече 8 години съм сериозно на сцената. Наложен артист. Хората все още ме мислят за наркоман. И това е толкова клиширано, толкова е смешно, толкова с ирония подхожам към тези коментари. А реално, може би не знам, сигурно 15 пъти да съм пушил трева в живота си, а за другите наркотици сигурно съм ги взимал 2-3 пъти в живота си, разбираш. Това ли е, най-, нещо, най това ли е най-трудното петно, което Много бъде, трудно човек, е това петно, да. да си да, изчисти. Да, много е трудно това петно, със сигурност. Със сигурност ма... не ме боли, както ме е боляло, примерно да гледам хора, които са ми били приятели да коментират под а, клиповете, че не ставам и така нататък за някакви очевадни неща, които са просто с цел провокация или завист или не знам, че съм се измъкнал от това да не хода да да редя примерно така, познатите в други интервюта, както съм ги казвал, а, сирена или млека, примерно по супермаркетите, за не че е лоша работа това. Адмирирам всеки един човек, който си изкарва парите с честен труд. Но това си ми останало така като като болка все още хората да ме, да ме мислят за някакъв човек, който потребява наркотици като мен цял живот ме движи спорт. Ето. В момента, например, аз тренирам дворазово, само и само да главата ми да не отива в някакви други неща. Аз съм много способен от това към да наблягам на пороците на лошите неща, нали, комар, примерно а, всякакви други елементи от, от тези пороци. И затова гледам главата ми да някъде позитивно, да мисля позитивно и, и да не се да не се стига до там, да, да попада в тази бездна. Сега, е е. сега ще ти предложа да подсладим малко, знам, че си на режим и виждам, че имаш голяма промяна от последния път, когато се видяхме. Да. Още по-си заякнал на тренирал да. си. Да, да, да. тренирам. Ще хапнем. Нашият основен рейта... партньор Сезони, благодарение на на когото е този подкаст а, възможен. Да. Всеки път ни подсигуряват страшни десерти, които а, ако знаеш пък ресторанта им на какво прилича, колко е красив, колко е хубав с прекрасен интериор. Когато имаш възможност, само ми звъни, директно да. те пращам там за да за да се насладиш на атмосферата, която ресторанта предлага. Къде се намира този ресторант? Няма да повярваш, в Овчекупа се намира. Така ли? Да. Но мястото не е толкова централно, но това, което има вътре, и като кухня, и като обслужване, наистина ще останеш очарован. Като гледам колко хубаво изглежда тортата, тя е домашно приготвена с сигурност. Така, че... Да, и, и най-вече прясна от днес. Аз да дойда при теб и да няма вкусна храна. <съква> да, наистина е много хубаво. Добре, радвам се. Адмира си за на ресторанци звъни. Така, сега ти спомена за тинейджерите, за в момента за подрастващото поколение. Как трябва да, да бъде воден живота за един подрастващ? Как един подрастващ трябва да, да изгради своя живот? Какво трябва да прави в момента, за да може да се нарече свестен, читав, умен, не знам. Кажи. Аз със сигурност не съм човека, който ще даде точното определение на, на този психопрофил, който изгради ти в момента. Със сигурност бих им казал да не повтарят някои мои грешки, които съм правил. Аз не, че съжалявам за тях. Отново, за нищо в живота ми не съжалявам, че се е стигало до там. Но спорта е най-важното нещо за едно младо момче, което няма много възможности има нали, амбицията да постигне нещо. С спорта идва дисциплината. А когато си амбициран и си дисциплиниран, тогава нещата си силно ще станат. А, жестоко препоръчвам на хората, които а, ще гледат нали, за подрастващите. Много така клиширано би прозвучало, но не е лошо да четат българска литература. Mm -hmm. Много хора не знаят за мене, и това може би за първи път ще го кажа, защото все пак имам пет интервюта. Като малък много бях Захваснат по стихотворенията. И имаше едно списание Пчеличка. Не знам дали си пълнеш. Признавам си, не. Ти колко е си? 9-6. А, не, ти си малко по-малко от мен. Както и да е, ти си 3 години по-малко. Не мога Както да. Както и да е, имаше едно списание помет. Пчеличка. И това списание а, го раздаваха във всички училища с най-добрите стихотворения от цяла София. И аз смея да твърда, че съм имал поне 7-8 стихотворения там, мънички. И от тогава, може би, се. Захваснах по поезията, по литературата, но <съща> за жалост гледах да крия това от, а... <съща> от моите приятели. Било е срам, така ли да разбирам? Да, защото не се намираш в тази среда, която ще бъдеш разбран. Аз съм сменил много компании, братле, обаче никога не съм намерил тия хора които да, да мога да се отпусна пред тях. Нали сега вече съм голям и имаме с Марсо така доста развит бизнес и така нататък. Момчета работят за мен и така нататък. Аз им казвам следното нещо. Никога не се притеснявайте да споделяте с мене нещо, че дори да е лошо, аз ще ви дам нали, обективна оценка. Не искам просто по-младите момчета от мене, които работят за мен, да повтарят грешките, които съм повтарял. Аз, защото пък, примерно, откъде знаеш, може да стигна по някакъв друг път да измина. Но в тези компании, примерно, които ходихме ние, хулиганските години, по мачове, по агитките, ам, на улицата, там интересите бяха съвсем други. Как да се отиеш да си купиш, примерно, цигари Ходиш на дискотека да изпиеш едно патронче за 5 лева и така нататък и така нататък. И... Сигурно си го споделял, но поне не пред мен, но откъде дойде, Бобо Армани, Бобо ясно. Ами... Но Армани, мисля, можеше да е габана, примерно. Това е страшна глупост, по принцип. <laughs> така ми дойде. Кажите? Ами по принцип бях. Си бях бобката, обаче а, реших малко че. Не ми отива вече на годините. След 25 години като минеш, мисля, че не звучи сериозно. Пък и това е доста по-интернационално така възприето. Uh, правя доста повече интернационални фитове в момента, и хората много по-адекватно ме разбират мен по този начин, като кажеш Бол Армани, защото в Сърбия, като каже Бог, и те дори не може да го кажат, брат, разбираш? И. Това беше един от следващите въпроси. Тази Сърбия много често започна да я намесваш в разговорите. И ще те питам там какво общо се случва и какво общо се става с Сърбия, но имам още няколко въпроса преди това да ти да. Да задам. Запознанството ви с Марсо, да. разкажи малко повече. Ами всичко какво? се случи а, в едно студио преди 10 години, не повече от 10 години, Са, ние 10 години сме заедно вече, значи повече. Ами били сме на по 17 18 години, повече, по... както и да е. Тогава той записваше и аз бях при един приятел. А, искаше да се снимам в клипа му. Хареса ми песната, хареса ми тембъра му. И от тогава се сближихме. Аз тогава не правих песни. Значи той е преди теб. Ами да, преди мен. Аз имах една песен с 100 кила, защото тогава работех за него. Бях му асистент. Бил но... си асистент на 100 кила? да. На 17. Е, брат, носех му треви, работи, глупости. Сега няма какво да влизам тук в някакви детайли. Той си знае сега да не вземат хората, го изкарат, че има може чувство към него. Ние сме се разделили кой откъде е и така. Но да, не се занимах на сериозно с музиката. Тогава бях в тия пишлегарските години, където си мисля, че си големия дилър, че продаш, но че това е най-якото нещо на света. В момента се замислям колко прост съм бил тогава, разбираш и за тия работи. Как, как не съм бил открит да бъда себе си, да да се занимавам с нещо по-друго. Но просто бързите пари, много. и лесните пари, много обхващат душата ти, разбираш. Ли. Много. А. много те примамват тия неща. А мърда бойс? К'во значи мърда бойс? Мърда бойс идва от Марсо и, и Бови, МБ. Убийствените момчета. Просто тогава бяхме така инспирирани от една група в Америка. А, сега, защото всичко дойде просто е така на, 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 на ебавка, разбираш. Ние не сме мислили, че ще станем това, което сме. Просто се слушахме по колите, цяла София ни познаваше така или иначе. И просто записвахме. Оттам се запознахме с МБТ. Те имаха куп тук, един тайм-аут. Почнахме да правим ебати партитата на Или ви е... вие сте преди тях? Ами, ние и след това сте. Интересното, между другото, е, че тогава те дори не искаха да пускат песни. И аз тогава им казах, брат, ли ви, ти от си, вие сте мега добри. Никога няма го забра. Слушах там Бориската и Пашата и, и те викат, това брат, ти от си няма какво. Аз викам, а момчета, вие сте мега добри, въобще няма какво такова. Ти пускахме в SoundCloud тогава. SoundCloud да, хващал е, е, ли си ерата? Знам, да. Вече не съм такова. Не, Добре. чакай се, стига. Добре, какво искаш ми кажеш, че 10 години вече от тогава съм минал. Ами, кажи, Почти. речи. Почти. Сега юни месец, че правим 8 години мърда бойс. Времето лети. Песните ви повече за развлечение ли са? Да, Или? Няма, няма какво да Песните, които правим с Марсо, хитовите, комерциалните песни са за развлечение. Нещата, които аз правя в своите албуми, са съвсем друга тематика, съвсем друга емоция, съвсем друго послание имам към хората. И хората, които наистина вярват в това, което правя, оценяват това, което правят и купуват моите албуми. И затова, първо. Нали, първоначалното, първоначалната идея с това да се занимавам, нали, да имам а, солова кариера и да бъдем нали, мърда бойс, беше това да е между двата свята просто. Повече залагаш на соловата кариера в момента или на общата? В момента още не залагам на музика, ако трябва да съм честен. Но Защо? Ами, някакви други неща имам на главата. <laughs> Занимаваме с някакви други бизнеси, така да го наречеме. Отделно актьорската професия, така доста съм наблегнал и на нея, но а, не знам кога ще излезе интервюто. Кога ще излезе интервюто? След около месец. След около месец. Значи ще сме пуснали албум тогава вече mm -hmm. с Марс. Значи очаквайте Махленска класа 3. Бяхме го обещали миналата година, но просто сега имаше едно затишие, местихме студио и така нататък и така нататък. Махленска класа 3, един месец. Да ще видите. Обещавам ви. Точно когато пуснем горе до интервюто, вече има Махленската класа. Какво за теб е провокацията? Провокацията? И провокирате и, ли? Провокираме, със сигурност провокираме. Нямам идея защо провокираме толкова много. Провокацията за мен е едно чувство на, на несигурност от усрещната страна в себе си. И не толерирам подобен тип изяви. Аз не съм човек, който обичам да да тая такава енергия в себе си или да, да имам някакви примерно допълнителни мисли в главата, да седа и да се заяждам с някой или... Ето сега искам да погледнеш тази снимка за мен е наистина една тол толкова добър пример за провокация. А ще ти си... <същи> Добре, ти тук са реално нищо. Не правиш че снимаш до Значи аз в момента в контрирах абсолютно всичко, което говорех една минута. <същи> <същи> имам предвид, <същи> че... <същи> да. а като цяло не съм фен на провокации в, с цел нали, да хода да се заяждам с примерно колеги и да. така нататък. Но с полицията винаги. Имаше период, в който буквално се беше скрил от социалните мрежи. Да. И сега наскоро така помня, че се случи това. Поне 3-4 месеца. Да. Защо? Ами, просто, нали знаеш, има един а, един клоут, един лав на английски. Изчезни за няколко месеца и намери себе си. Аз така и направих. Изчезнах за няколко месеца, определено намерих себе си. Направих един албум Солов. написах режисурата на един сериал. Сценария по-скоро, в който искам аз, естествено, да бъда режисьор. И, нали, в частност, за на това ще се върнем към първият ти въпрос а, за детството ми. Със сигурност този сериал ще опише реалността в момента в... С... около младите. Марата, бой заедно ли са? Разбира се, че са заедно. Никога няма да, са, да се разделят. Добре, защото имаше много спекулации, че нещо се случва там. Когато изчезнах ли? Uh -huh. Да, ма не. Той Марсо ми е човека, заради който съм почнал да правя музика. И аз съм си дал дума, че каквото я става, никога няма го остава. Реално той сега ще ме накара да правя музика по-сериозно, разбираш ли. И аз затова съм му вечно благодарен. Просто не го приемах на сериозно това цялото нещо. И виж колко врата ми отвори после. Рапа по-силен ли е сега от преди и реално какво ти е мнението за предишните а, така по-популярни рапъри, настоящето, което сега смятам, че сте вие и тези, които съвсем наскоро влезнаха в бранша? Ако ние сме настоящето, вълната, която бяхме, нали, 2018-та, със сигурност още се държи, но в момента, 2024-та, Както гледам по клубовете, рапа е на много ниско ниво. На много ниско ниво. Хората преди нас, визирам Димчо, 100 кила, Фо, Исков, Кеш, бяха дигнали рапа до небесата. След това имаше един лек падъж, след това се появихме ние. Сега отново пак има някакво падане, което е скандално. И както каза ти, не може примерно две-три от новите момчета да, да направят такава вълна, че отново всичко да гърми само раб да слуша. Аз пък. Така, аз имам много бегли, много далечни така наблюдения от рап музиката. Признавам да. си, че не е музиката, която слушам нон-стоп. Въпреки, Познаваш че на сторитата ми... е само мърда бой, брат. Нали, да. да, и за малко ще, ще ме качиш на сцената в, във Варна. Да. да. А, но не смятам, че в момента. А... Рап е на толкова ниско ниво, като дискотеките, особено през лятото, ви редуват. Чалга с раб. рап. Рап, чалга, чалга, рап. И рап и чалга едновременно. И рап и чалга едновременно. Айде сега, кажи и за това. Кажи и за, за това сега. Значи едно съвместно участие с Яница, едно съвместно участие с друг фолка-изпълнител. Uh, Ти знам, че не обичаш да делиш uh, със Емрах. Ти знам, че не обичаш да делиш в никакъв случай двата, двата стила или който и да е стил. Не. не. Не обичам да ги делям. Не обичам. А, още от когато пуснахме P.M. и сега си имаха така план, визия в главата си, че само България е място на Балканите, което дели музиката на Араб. На чалга, на поп, на модерно, на ретро и така нататък. Отново ще визирам Сърбия. Съжалявам, че отново се повтарям за тази държава. Все пак аз имам корени там. Мог... Корени имаш да, в Сърбия? Да, ми е сърбин. От коя част на Сърбия? От Ниш. Е... Uh -huh. Да. И още от ПМС аз имах така визионерството да направя нещо различно тук, което определено стана с се и цялата тази поредица. Трябва да разберат хората, че за да се забавляваш няма, няма смисъл да си слагаш някакви граници. Поне аз така мисля, нали? Поправи ме ако греша. Защото ти винаги си бил искан към мен. Аз искам да ти задам този въпрос. Трябва ли да си поставяш граници за това, не, какво слушаш? Не. Аз реално много пъти съм си поставял граници, които никога не са били в мой плюс. Нали? Така е. Аз дори, дори обичам тази сега в момента много популярна, навлезе, навлезе забранената музика. Нали? Да, Забранена. те е страшна това... а по този начин, с този аранжимент, с тази преливка, нали, от един стил в другия. Да, да, да. Комбинация съм... много яко става. Да, нагоро и на Стефонския, и Анг Би за това, което правят, наистина това е страхотно. И между другото, знаеш кое е най-странното? Че забелязвам там хора, които никога не съм ги виждал в дискотеките, тук примерно, а, студентски град или в Бедрум, или в Пием, нали, съм няма да, да правим реклама, ние ходим в най-големите кулове да пеем. Нали? Това са хора, които са така от центъра, така наречените. А, как да ще тази дума, бе, брат? Е, забравих. Както и да е. Съжалявам. Няма сега какво да им тип, някакви етикети на хората. Аристократи ли? Аристократи да го наречем, да. Аристократи да го наречем. А, такива а, внуци на генерали, на бивши актьори ага, тук е по ага, и така нататък, където само съм ги виждал по градинките и те ходят на тия партия, което е много интересно и се събират много хора. Това трябва да се прави. Не трябва музиката да се налагат някакви граници. Музиката е едно изкуство, тя е за всички. Дали ти харесва раб, дали ти харесва чалга. Отново, хората се притесняват да бъдат това, което са. Аз със сигурност съм бил от тази страна, защото знам какво е да си кажеш, примерно, парат, няма как да слушаш това мазна чалга, примерно, или еди, какво си, докато аз имам супер много приятели, колеги, най-добри ми приятел, прави по фол брат. В смисъл, защо трябва да си слагам аз някакви граници на това, което на мен ми харесва? Добре, тук веднага това, което ти каза сега, последните няколко думи, ме навява на мисълта да ти задам следния въпрос. Трябва ли обаче да не се преминава червената линия, при изграждането на един медиен образ. И как трябва реално да се изгради един медиен образ. И смяташ ли, че по-младите момчета ли, малко прекаляват в някои от действията си, не обмислят някои от нещата? Ами много от а, младите момчета не обмислят а, нещата, които се случват около тях. Нормално, когато. А, си на такава крехка възраст и нямаш човек до теб, до който да се допиташ, със сигурност ще направиш грешки. Не, не знаеш. Но като направиш грешката, патиш и вече си намираш след това правилния път. О, ние, ние сме били стотици пъти по този крив път. По тази крива пътека сме били стотици пъти и хората ни прощават. Не мога дори да повярвам колко пъти вече ни простиха за какви ли не глупости, които сме правили. Така че аз отново ти казвам, не съм човека, който аз ще съда младите за това, което правят, но бизнесът е такъв, Саша, разбираш, и в момента нямаме хора, които да, да отидат до теб да ти обяснат как трябва да се държиш, да бъдат импресарио на това, което ще представи нали, този даден продукт. Няма, ти отиваш сам в дълбоките води и почваш да се учиш. Така е. А, Тук не мога на 100% да се съглася с теб, защото прияно има много хора, които тяхното семейство, техните роднини са в... М -м -м. в този бранш и в това нещо. Да. Те биха за сигурност, от, както се казва, от, от първа ръка да го обясняват. Разбира това се, нещо. но добре, Разбира да кажем, че. Аз това е говоря за, не е, нали, за личния ми опит и за 80% от индустрията, да. която е. Сега не визирам хора, които имат семейства, които цял живот, примерно, се занимавали или имат връзки и така нататък. Говорим за хора като мен, обикновени момчета, които просто са влезнали супер яско в, с гръм и трясък в този бизнес и, и от нищото вече са станали някои хора, които са нали, неразпознаваеми само в София, а в цяла България. Мит ли е, че рапърите не могат да пеят, реално? Абсолютно е мит. Мит? Да. Ако ти предложат да изпееш не, сега. Не ме разбира, че Ако ти предложат да изпееш някоя поп или поп-фолк песен, би ли си съгласил? И Ди... можеш ли да го направиш чисто да, да се отучиш, т.е. да влезеш от един образ в друг? Тотално, К... нали, различен. Като, като един артист, със сигурност, ще се справя с това нещо. Въпросът е, че а, ако искаш да пееш правилно, ти трябва подготовка, трябва ти педагог, музикален педагог, с който ти да се упражняваш в това, което правиш, както и с физическия спорт, както и с различните принадлежности, които би използвал камо ли човек, който се занимава с граматика, с математика. На всеки човек му трябва учител, за да му покаже тънкостите на занаята. Аз със сигурност бих успял да изпея нещо, но ми трябва нали, музикален педагог, защото вече съм достатъчно години в тази сцена, за да знам, че имам някакви гласови възможности. Предлагали ли си да участваш в някоя реалити? Да, Та, наскоро дори ми предложиха, така, но няма да. да участвам, не. Аз не съм фен на, на такива неща. Не съм фен на TikTok. не съм фен на реалити предаванията. Но пък си запален по кучетата. Запален съм, да. И защо точно към питбула? Някакси питбула наистина го свързвам с лошите момчета, с нещо по-така опасно, с нещо по- така агресивно. Защо не разбиеш мита и не отглеждаш, да кажем, Джак Кръс или френски булдоци? Ами, ти цялото това определение, което го даде според мен, значи би трябвало да ти да имаш питбул, нали ето за тази ирония, за тази ирония говоря. Ето тук да, да видят зрителите с тази бяла лунна грива, гривна. Да, да. Колко добре се писам към лошите момчета. Да, дали? да, добре, добре. Лунен камък. Да. Да знаеш. Ами, ти си от новото поколение лоши момчета. Мун mm бойс. -hmm. Добре. Така, каква ти е страстта с. А... Ние така се базикаме с него. Са те отдолу в коментарите, е, сега го потреди той, е, е разказа му сега играта. Да, да, със сигурност. Но... Винаги съм Колко питбула имаш? Имам два питбола. отделно а, сме една голяма групичка, която се занимаваме с а, около 50 питбула, които са в общински период в а, Горни Богров. Всяко едно куче от там може да бъде осиновено. Може да отидат всяка събута от 10 до 2 да ги видат и да си изберат своят приятел. Какво прави една такава порода? Смятам не е толкова ефтина в приют. Защо е стигнала а, там? Ефтина е. Не е чак толкова скъпа. Не. Много от кучетата, които са там, са взети от боеве. Други са просто изоставени. Много лоши съдби, братле. Много лоши съдби. И аз в Питбула отчасти виждам всички тия момчета като мен от улицата, които просто трябва да стиснат за трябва да се борят за, за, това, което трябва да, да, се случи. Да имат амбицията, да не се предават и така. Правилно ли виждам, че ти като заговори да за питбула, ти се насъвзиха очите? Да, няма какво да го крия това нещо. Гадно е, брат, да си в една клетка, само една седмица, да чакаш 3-4 часа някой да те изведе, да ти обърне внимание, да ти обърне любов. Тегало е. Но знаеш както всички мъжки момчета, седиш, стискаш зъби и продължаваш. Кои бяха последните правила, които на, наруши? Които съм нарушил? Да. Лични или... Отговора е по твоя преценка. Аз а, съм страшен педант, що се отнася до моите си правила. Когато си на ума нещо, гледам наистина да, да го изпълнявам. При няма отказ. Но за правилата, които съм нарушил, отново нали ще влезем в тази така забавна част от нашия разговор. Днеска получих два фиша, Два фиша. Да. За превишена скорост? Или? Да, да. Е, това са лошите момчета, брат. Демек, да караш бързо или просто са те снимали на места? Камера ме който... снимала с 14 км повече отколкото м. е в Да, не е в нещо толкова фрапиращо, не. но в никакъв случай нали, не трябва да го даваме не. като практика и като със Сигурност, Със сигурност. Нали. Нали, това е да. част нали, от а, сарказма, който използвам. Относно това дали някога съм а, прескачал линиите на, на правилата, със сигурност съм го правил доста пъти и бил съм хващан със сигурност за това, което е било нередно. Изтърпял съм това. Няма да влизам тук вече в някакви коментари да се правя на някакъв много голям престъпник и така нататък, защото вече това не е модерно. Uh -huh. Пък и плюс това, аз не искам да го адмирирам това нещо. Да разбирам, че в момента ти и закона сте приятели. Имам приятели от Геле Боб вече, със сигурност. Това не е смешно, това го казвам наистина. Да, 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 просто не, как са направили. Сега разката, съм тук в София. Не до сега съм в София, ще се обада на хората. Имам приятели от закона, със сигурност. Едни от най-добрите ми приятели също са полицаи. А, какво ти кажа? Вече не съм това момче от улицата, което съм бил преди. Може да съм оставил на улицата, може всеки ден да съм на улицата, да се виждам с момчета от улицата. Но определено няма как да живея този живот, който съм живял преди това, разбираш. Ние събирахме до 11-12 часа, седиме, па, играме комар, играме сварка, пушиме цигари, пиеме бира, някой върти някакъв чадел, работи, го глеждаме се за куките. Това нещо вече няма как да стане при мене. Нали, Най-малкото, че съм вече пораснал вътрешно. М не е за годините. Има хора, които са на по 50 години са същия уби тази град. Това не е готино. Не е готино едно и също нещо да правиш. Това ми е много болна тема между другото. Сега, нали, няма ми се насължает очите, защото аз към тия хора не изпитвам грам състрадание, но не си ли забелязал, че в повечето нали, квартали визирам София, защото това е моят роден град? Uh, повечето ми приятели са израснали по панелените блокове. Не си ли забелязал, че има ани, такива конкретни, примерно 5-6 човека всяка, във, всеки един квартал, където са на по 40 години, правят едно и също нещо, врънкат okay. майка си, крадат майка си, крадат баба си или взимат пенсията на жената да ходят се напият или се надрусат, защото са стари хероина джи, брат. Е това е толкова грозно, толкова смешно. Е това, за тия хора не изпитвам състрадание. никакво състрадание. Никакво. Има ги. И на какво се дължи това? На какво се дължи? Нямат воля. Нямат сърце за мене. На тях им е удобно да останат в средата, която си страги да, да направят една крачка напред и да си кажат, аз мога да отида да работя нормална работа, аз мога да отида да бъда нормален човек. На тях им е много по-лесно да ходиш да крадеш от баба си. Жената, примерно на 85 години с 250 лева пенсия, вратле, едва връзва дята края, не може да си плати то като скапа наркоман, отива и си купува, примерно, хероин, братле. Разбираш, и това е толкова, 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 толкова много съм се нагледал на тия хора. И аз лично съм бил двама от моя блок, където ходеха да го правят това нещо с техните родители, вратле не понасям. Тогава бях на 21, тия бяха на по 40 и нещо години, брат, направо ги братле. казвам ти, не понасям такива хора. Слабостта, да, да използваш слабостта на твой близък или на твой родител, това е толкова долно предателство. За какво? За, за, своето лично благо. Ми вместо да отидеш да помогнеш ти на баба ти, или вместо да помогнеш на майка ти, да отидеш да и занесеш ни цветя за 8 март, или да отидеш да вземеш на баба ти една торта, примерно от ресторант сезони, ти отиваш въртле и я крадеш. Какви хора са това, бе, Дай твоето мнение, моля те. Със сигурност няма как да се съгласа за това, което те правят. М -м -м. За съжаление, е, всеки път, когато съм гледал репортажи и за това как Чужди външни хора влизат в домовете на в изостаналите се отца а, и ограбват възрастни баби и дядовци. Винаги да. съм плакал, докато го гледам това. Наистина, да, защото да. ми става гадно. Да, и ми става да. сензитивно. Да. А, не мога просто да си представя какво е реално твоя внук или внучка това да го направят. Нали, няма как да, да, да съм съгласен, няма как да, да не се съглася. А Просто ти си човек, който виждам, че така се ядоса повече и агресията в него наделява в такива моменти. Да. С това може би се различаваме в, в, в този случай. Ами, да. Но, да. Как според те в днешно време човек трябва да, да решава проблемите си? Той как? вече физически със сигурност не може да ги решава. Пак ти казвам, а, държа този разговор да бъде съсредоточен върху тази среда, в която аз съм израснал, да ти кажа моята гледна точка, за да разберат хората наистина, които нямат представа какво се случва в Софийските улици, на Софийските квартали, на по-бедните места. Тогава, когато имаш саморазпраза с някой едно време, това са ми го казвали много хора, а. да не визирам нали? наистина стари мутри, стари престъпници, хора, които вече са и бизнесмени, няма да назовавам имена, просто, просто са мои близки хора, Повярваме, всички ги знаят в, в а, този светски хайлайф, Няма да назовавам имена. И ми каза така, Бобка, едно време, братле, отиваш, примерно, имаш проблем с някой. Биете се, свършва всичко, стискате си ръцете, вече си имате уважението. Днеска, брат, отиваш, правиш на някой е така, той те съди за това, че ти си му влязъл в личното пространство. За съжаление, моята гледна точка е следната. Ако аз имам проблем с някой, ще му кажа, приятелю, ела да отидеме в някоя зала, примерно Антон Петров, поздрави на Антон Петров, най-големия. Както и да е, ела там да си направим един спаринг, да се сбиеме като мъже. който бие, бие, стискаме си ръцете, поживо, поздраво. Защо трябва примерно да отидеш да коментираш, да обиждаш някой постоянно в, в в профила ти с някакви анонимни юзернеймове и така нататък. Това никога не съм го смятал за адекватно. Ти не можеш по някакъв начин да бъдеш защитен в момента от това нещо. София сигурен град ли? Какво не. се случва в малките улички, по, по крайните квартали? Ми не, не е сигурен град. Защо да е сигурен град? Определено не е сигурен град. Особено в крайните квартали със сигурност не можеш да бъдеш сигурен за това, какво ще ти се случи. Там хората са изпаднали. Както във всеки един по-голям град, във всеки един метрополис, хората са изпаднали. Когато видят някой, че изглежда добре и ти се разхождаш късно вечерта, мислиш, че няма те нападнат на тебе, примерно. Със сигурност. Със сигурност, ако видиш група младежи, които искат да си вземат нещо, или примерно видиш някакви изпаднали наркомани на билка, примерно зоната, ето ти е тук на 5 минути, там хората, брат, се ръгат. И ми да. Има и новини. Е, миналата седмица е, някакви бяха наръгали някакъв за 5 грама билка, братле. Е, това сериозно ли? Не искам да отново пак държа, наистина, надявам се хората да ме разберат по никакъв начин. Саш, аз не искам да се правя някакъв генгста гуру. Просто казвам живота както си е. Ми ти не мога да бъда сигурен дали някой няма да ня те пребие пред блока ти за нещо, брат някой пияница се напива, бил жена си и излиза, вкарва ти един нож в момента. Ние живеем в много опасни времена. Алкохола, наркотиците, хазарта, всичките тия пороци, които са около нас, толкова много извръщават младото поколение. Пак камо ли старото? Оня ден гледам там някакви твои колеги бяха, няма да назовавам имена знаеш, че а, много ни обиждат, нали, особено нас. Сега ние сме поколението, което е сега в, в центъра нали, на, на събитията и така нататък. Много хора ни обиждат за това, че ние не знаем нищо. Гледах едно интервю, хората ги питат какво честваш на 3 март. Да, гледах го това и аз. Да, и той ми чествам 8 -ми март, а, не знам какво чествам. Или на 3 март качваш се, на паметник, свят паметник, на който са случили такива събития, слагаш българското знаме и ти не знаеш коя година освободена България. Mm -hmm. А наричат нас, примерно, черните овце. Защо? Аз силно вярвам, че не само след това интервю, но и след други твои изяви, виждат в тебе човек, който реално за, за една минута, за една секунда нямаше някаква голяма пауза, винаги говори по един смятам, интелигентен начин, без някакви а а, а нали, да, да не може да си намери правилно. Благодаря думите. за което. Според мен, а, в момент да разбиваш с стереотипа на това, което до сега говоря Никога не съм имал такъв тип интервю в това, както го правим с тебе в момента, за което наистина много ти благодаря. И когато ме покани, аз веднага приех с удоволствие. А, защото аз мятам, че ти си един от младите хора тук, които наистина имат адекватно мислене, имат истинска визия за това, което правят и не се страхуват да бъдат себе си под никоя форма. Благодаря. А, и в TikTok, когато направихме това видео, то беше може би едно от най-гледаните тогава за, да, за канала. И, и тогава много хора ме видяха в, в, в светлина, която не очаквах да ме видят, за което наистина благодаря. Сега ще. Принеса към малко по-любовните неща, да. доколкото знам не криеш любимия човек до себе не, си. Не, не. Разкажи малко повече за Никол. Еми, какво <сък> да ги разкажа, тя е моята сродна душа. Uh, вече 4 години сме заедно. Mm, нещата, които бих казал за нея са много. Uh, любовта ни наистина цъфти. Както знаеш, ако няма пререкания, ако няма ревност, ако няма така дебнене, кой какво прави, според мен не е истинска любовта. А, наистина аз в нея намерих сродната си душа. А, тя е един прекрасен човек, за който наистина се надявам да хване да ми роди вече две-три деца. А, ага, значи искаш да ми кажеш, че мислиш за нещо подобно. Искам, разбира се, че искам, да. Не, защото имам много хора, които не могат дори да го изръкат. Не, готов съм. Готов съм, наистина съм готов. Много искам вече деца да имам. Много искам да я ми смятам, че моята приятелка, нали, бъдеще се надявам като на съвера смелост да и предложа, нали, брак да ми роди две-три готини синоки деца като мен, големи, момчета. И така прасат с гърдите. Да, да, да. Виждам, виждам. Добре, искаш да ми кажеш, че на нея трудно ли е, не знам какво искаш да ми кажеш, де. трудно ли е да те издържа? Говоря ти, не да ти издържа чисто финансово в никакъв случай, нали? Не ме разбирай. Е, да ти издържа чисто като, като, характер. Като, като персона. Като персона, като ангажименти през лятото и през останалото време. Ами, трудно и е. Все още е трудно. Но а, малко по малко наистина почва да разбира цялостния, а, цялостната вътрешност на този голям балон, който е. И, и с времето всичко става по-гладко и по-гладко и се надявам тя, нали, в частност, вече до една-две години напълно да е разбрала за, за това, че шоу-бизнесът е много деликатна работа. Какво искаш да оставиш след себе си? Защото сега виждаме много успели звезди, големи звезди, но не остават абсолютно нищо на, на тази земя. Те не правят нищо с а, а, славата си, с парите, които имат, ако щеш. Ти след време, ако бъдеш близко до това тяхно, огромно, голямо, високо ниво, и имаш много възможности, много а, власт и възможност, пак се повтарям, какво би направил... Когато вече си взел си това, което искаш нали, и, и се чудиш другото, какво да го направиш? Какво би направил с това? Ами, аз като вярваш човек, ам, бих ти казал следното нещо. Ако имаш две ризи, даната на близния. Ам, в този случай, ако имах възможност, наистина голяма финансова възможност, със сигурност бих помагал на децата в нужда, които са в пансиони, които са по домове, които нямат финансова възможност и бих направил а, още по-голям период за кучета. С годините осъзнавам, че парите въобще не са важни. Те са важни в, в, в смисъл, че трябва да живееш с тях. Те са едно средство. Те не са основната цел. Основната цел е, както каза ти, да оставиш нещо след себе си. А, искрено се надявам, след 10-15 години, да имам Чисто финансовата възможност да помагам на, на много деца в нужда а, и да построя един по-голям период за кучета. Бобърман иска още? Ами. Какво? Искам още да сме живи и здрави, братле. Искам само това. Друго. Нищо не ни трябва на този живот. Само здрави да бъдем, брат. Другото. Без здраве си за Ника. Сега ще ти дам една тениска, на която ще искам да се разпишеш. Може пък и да оставиш някакво послание след предаването. А която тениска в края на всеки един от сезоните ще бъде давана за благотворителност. Добре. Мятам, че това ще бъде един хубав подарък, който някой може да иска да си купи и с парите, които съберем. Да ги дадем и да ги трупаме за някаква полезна кауза. Добре. Затова ето сега ти я давам да се разпишеш, където прецениш, където пожелаеш. Има още доста свободни места. Ами, аз освен да се подпиша. А... Малко ще... по-трудно да се пише с навърхотени Свикнал съм вече. аз мятам, Ще... че сега хората те видяха в много, много различна светлина. И колкото ми не скромно да звучи, аз не знам дали си дал подобно не, интервю. Не, никога не съм дал. Не. Ще напиша първо моята любима дума, българска. Тя е се нарича да, да свобода. М да. Най-хубавата дума. Без свобода. Да да Много трудно се пише, но да. важно е посланието. И желанието. Да, разбира се. Хората трябва да разберат, че без тази една думичка, а, житейски им път просто няма смисъл. Да бъдат здрави хората, да бъдат свободни. Няма нищо по-важно от това нещо. Много ти благодаря за отделеното внимание, време, за твоята откровенност, в дълбочина нещата, които сподели, и се надявам от тук нататък още много пъти да се виждаме. Разбира се, аз ти благодаря още веднъж за поканата. А, пожелавам ти много-много успехи с това ново твое начинание и вярвам, че ще успееш, защото ти си един истински човек. Това и зад камера съм ти го казвал. Адмирации за това, което правиш и наистина съм сигурен, че твоето дело ще стигне до много хора и а, ще видят тези хора а, в, на екрана, на телефона, на телевизора, ще ги видят под една друга светлина, с това твое предаване със сигурност. И още веднъж хора, бъдете здрави и свободни, нищо друго не е важно. Парите, бата и мен, майката, идват и си отиват. Благодаря ти, Саша, наистина. Благодаря и на аз. Благодаря. Е, благодаря. Скъпи приятели, благодаря, че изгледахте и този епизод от предаването Искам още с Александър Вок. Коментирайте, абонирайте се за канала и споделете това видео. До следващия път!